Ти ами, трябва излиза, да дължиш че, да... Излиза, че ти лъжеш. Длъжност да. Улице. Ма точно така. А как вие да не разбрахте ли от баща ви, кое? Че имота го е продал през 2010 година? Няма, не съм разбрал. Аз... Вие сте придобили имота по наследство от покойния ви баща. Който... Чакай, как става това? Придобиваш имот по наследство, това означава, че бащата е умрял. Как бащата, ако е продал имота, след това го е завещал? Какво? Това е инсейн. Това е... безумно! Айде ще гледаме фалшива покупка на имот. Дами и господа, в началото на този епизод на съдебен спор искам да отправя специални... Какво става тук, бе? Слушалките ми не работят. А така. А в началото на този епизод искам да изпратя специални поздрави на целия екип на съдебен спор, които ни радват с техните невероятни казуси, които развръзват като заплетена коса на младо момиче. Айде, мобилния екип Алекс Олимса Кибика и Жоро Игнатов, студийните нинджи, адвокат Сотиров и тасевската кака и разбира се мила шефката на живота. Специални поздрави днес, аз ще ям дюнерче, вие ще гледате съдебен спор заедно с мен, вашият нов водещ Преслав Трит Иванов. Фалшива покупка на имот е много сериозна измама и престъпление. Нотариусите спят. Здравейте! С нотариус или помощник нотариус мога ли да разговарям? Охо! Жоро Игнатов е набарал схемата. Няма шаване. Тук са двете страни. Поздел... Айде, Алекс Олимса! ...ката продавача и купувача. Става въпрос за твърдението на продавача, че е купил имот от несобственик. Имотът е бил продаден преди 10 години от вашия баща, нали така? Да, точно така, преди 10 години. Този факт на вас не ви е бил известен и вие... В края на миналата година сте продали повторно имота. Ама чакай сега, то не го ли е придобил по давност? Купувача. Да, отидах, извадих очакали документи от съда, от това натурален акт. Платих си в данъчното. Абсолютно никъде не излезна, че има втори собственик. Обаче тук като дойдохме, направихме сделката и само че писка от мен не говори. Аз как да... Как е възможно да се изповяда сделка и да се стигне до продажба на поземлен имот от лице, което в крайна сметка не е собственика на имот? Нарича се небрежност. Небрежност се нарича. Тоест, искаш да ми кажеш, че двете страни по сделката са ищец. Скандално. Много рядък епизод. Много як епизод. Документите, които са ми представени, всичките пише, че той е собственик. Той носи отговорност за документите, колко са автентични и колко отговарят на истината. Гледай как се опитва да се измъкне, не си е свършила работата и се опитва да изшани. Шано плано тия нотариуси. Ей, гайс, като човек, който е купувал имоти и е изповядвал сделки, искам да ви кажа, че е толкова трудно да излъжеш нотариуса, ако нотариуса не е един. Не казвам нищо за конкретния случай, може да е станало объркване, обаче има толкова много стъпки, които трябва да се преминат. Ти трябва да изкараш данъчна оценка, трябва ти кадастър. Те не могат да ти изкарат кадастър без нотариален акт на твое име. В смисъл, много е сложно това. Представил е скица, данъчна оценка, навсякъде той фигурира като собственик. Вие държите нотариалния акт, нали? Как става това, като аз от всяка да съм изкарал документи, дори от общината, от тези... Защо ме питат? Да. Тук е нещо много съмнително в този случай. В приложените документи навсякъде ли той фигурира като собственик? Да. Тоест баща му е измамил другия човек, като е продал преди 10 години земята. Им чувството, че са продали е така съсето ти кеш, ето ти земя. Вие направихте ли справка в агенция по вписванията, удостоверение за тежести? Да. Удостоверение за тежести не са искали страните. Правя, удостоверение по тежести трябва да се изиска от едната от страните. И затова е хубаво винаги сделките да минават през банка, защото банките изискват всичко. Вие служебно такава не изисквате. Направили сме служебно справка с Отдалечен достъп. Точно така. 10 години назад, вероятно. Кой излиза като собственик? Продавач, който е вписан в нотариалния акт. Тази справка и имате в архива. Бихте ли ни я показали? Не. Защо? Няма да ви е. Това са страни. А така! Айде, Жоро задава важните въпроси. Разследваща журналистика Par Excellence чат. Идете по сделката, защо да ни я покажете? Откъде да сме сигурни, че действително сте извършили тази справка? Извършили сме справка, щом казвам, аз съм длъжностно лице. Да. Тръст ми, бро. Това е аргументацията. Тръст ми, бро. Не лъжа. И може да удостоверите вашите твърдения, нали така? Те са дадени на страните, те я имат.
Да ви я покажа. Удостоверение за тежест и правено ли? Аз нямам аз такова удостоверение. Нали казвате, че сте дали на страните, пък те отричат да им е давана. Да си я покажат, имат я. Само преди няколко дни. Вие имате ли удостоверение за тежести? Няма. За тежести не говорим. Справка чрез отдалечен достъп. Говорим. Справка чрез отдалечен достъп. Дава на ли ви? Това дори не знам какво е. Нямам такъв документ. Адвоката на едната страна има в него. Кой изготви нотариалния акт? Кантарата е изготвена. Той са ваши служители. Да. В нотариалния акт включват... Много ми е интересно в една такава ситуация какво се прави? Какво се прави, ако до такава степен си е бала майката? Или клауза за евикция? Ако купувача бъде отстранен от имота, какво се случва? Но тук не знае дали... Да, ето той е процес. Страни се споразумяваш за следното. Ако се окаже, че към момента на сключване на настоящия нотариален акт някой от заявените от продавачите в преходната точка от този нотариален акт обстоятелство е невярно и купувачът претърпи съдебно отстранение, евикция или бъде лишен от спокойното необезпокоявано ползване на имота, описания в раздел 2 на настоящия нотариален акт, то продавачите дължат на купувача връщане на продажната цена, както и неустойка в размер на 10% от продажната цена. Яша, 10% от продажната цена, холи! Раздел 3 от настоящия нотариален акт. Наясно ли сте с смисъла на именно тази дума евикция? Какво значи? Ако заведете дело и съдът установи, че вие сте закупили имота от несобственик и бъдете съдебно отстранен от имота, това е така наречената евикция. Ти връщат 110% от парите, които си дал за този имот. Вие дължите на купувача връщане на пазарната договорена цена плюс неустойка, която сте договорили в размер на 10%. Защо трябва да връщам аз като... Аз съм извадил абсолютно всички документи. Защото си го излъгал, чиче. Или поне доколкото законът се касае, ти си направил нещо нередно. Естествено, никой от нас не смята, че си го направил нарочно или злоумишлено. Това не е важно. Ти с моето нещо. Име, с още моето навсякъде... Никой не си е прочел документите, които е получил. Светлана Георгиева... А защо те трябва да ги четат? Нали това е задължение на нотариуса? Да, нали така? Чели ли сте го? Разбира се. Значи те са чели, ама те не знаят. Беше ли ви прочетен акта от нотариуса? Не. Не. Разбира се, че е прочетен. Не вярвам да не е прочетен. Нотариусите са много стриктни в това да изчетат акта. Винаги ги четем. Беше ли ви изповядана сделката от нотариуса? Нотариусът прочете ли акта, който вие подписахте? Момент. Той е записан в нотариалния. Не ви разбрах. Не. Преди извършването на нотариалния. Той е записано, но реално дали се е случило? Разбира се, че е прочетен. Как си обяснявате твърдението на двете страни по сделка? Лъжат. И аз също смятам, че лъжат. Да, продавач и купувач. Може би да твърдат, след като са се подписали. Грамотни ли са и двете страни? Ако не са грамотни, вие трябва да назначите преводач по смисъла на ГПК. Ако не са грамотни, когато се... Това е много интересен казус. Смятам, че може да научим адски много от него. Така че е хубава работа, чат. Ние им разясняваме нотариални акти. Когато се подписват, просто поставят отпечатък. Точно така. Което обстоятелство се вписва в акта, прави се забележка. Точно така. Не, защо сега питате дали са грамотни? Този факт на вас трябваше да ви е станал известен към момента на изповядване на сделката. Дали са... Мале, Жоро, където мога да блесне като адвокат, как блесва като адвокат, като правно грамотен човек. Леле, направо я за кова. Известен в момента... Значи въпросът е риторичен. Да. Излишен. В момента те твърдят, че не са го чели. Не, те твърдят, че не им е прочетен. Че акта не е прочетен от нотариус. Прочетен е. Винаги. Нали правилно разбирам твърдението? Аз като съм го прочел този нотариален акт и като ви го оставих тук да такова, защо не казахте? Чакай бе, Красимир, имате ми телефон, но негове е моя. Не казах, чакай бе, Красимир, той имот не е твой, той имот е продаден преди колко... Всички документи, които са представени, са на твое име, Краси. Ба, на мое име, защо не казахте? Чакай... О, те са приятели, те са на малко име, чат. Те са на малко име. Чакай бе, Краси, ти трябва да дължиш за... Излиза, че ти лъжиш. Длъжностно лице. Ма точно така, аз казах... А вие не разбрахте ли от баща ви?
че имота го е продал през 2010 година. Няма, не съм разбрал аз. Вие сте придобили имота по наследство от покойния ви баща. Който... Чакай, как става това? Придобиваш имот по наследство, това означава, че бащата е умрял. Как бащата, ако е продал имота, след това го е завещал? Какво? Съм разбрал аз. Вие сте придобили имота по наследство от покойния ви баща, който приживи обаче се е разпоредил с него. Го е продал на друг човек. И вие, след като закупихте имота, разбирате, че има друг собственик. Съвестен купач, да, аз купувам имота. Да. Вие си дадохте парите за имот, който реално не притежавате. А имате нотариален акт на ваше име. Господата въобще не иска и да реагира, че трябва някакви пари да ми върне. Вие от кого си искате парите? От нотариуса или от продавача? Ами, питайте колко пари платих за нотариуса. Аз вас питам. Аз искам парите независимо от кой. Или от нотариуса, или от... Между другото, това е интересен казус, защото той за придобиването трябва да плати нотариални такси и местен данък. И тия нотариални такси и местен данък са брутални. Тия нотариални такси и местен данък са некъде по около 50 000 лева на... Мисъл, те са малко... обратна експоненциала, обаче 3,5% от продажната цена мисля, че е местният данък, 1% мисля, че е нотариалната такса, 3% мисля, че беше данък, казва Томи. Там някъде много са, в смисъл наистина са много. Господина или от общината, или от агенцията по вписване, аз съм ощетен. Вие преценете как си... Да, той е прав, в смисъл това са много пари. Първо парите за имота, второ парите по таксите, много тегава работа. Обяснявате този факт, това недоразумение. Случват се такива неща. Но за да се случат години. В 2023 година, когато вече говорим за... 23-та? Те са го заснели 23-та. Ма чакай, отзад календара показва януари. 24-та? Не знам. Компютеризиране на базата данни. Всички документи са на името на продавачите. Всички. Но сделката, която се извършила 2010 година от бащата на Красимир, към онзи момент... 2010? Как продаваш имот, който не е твой от 14 години, 13 години? То се случва от 23-та. Окей, добре, сделката е била 23-та. Също вече е била компютеризирана информацията. Да, така е. От 97-98 е всичко на компютър в агенцията. Но... На кого е грешката? Чия е пропуска? Не зная. Не знае, аз не съм компютърен специалист. С отдалечения достъп е направена справка. В справката излиза единствено ета Петраков собствено. Как може тогава човек да се застрахова да си гарантира сигурността? Това е безумно. Безумно е това, което се случва. Всички са виновни. Не, аз не мисля, че купувачът е виновен по какъвто и да е начин. Замисли се. Кво е виновен купувача? Ще си поръча удостоверение за вещни стези, ще си поиска от продавач. Друго да попитам. Новия собственик, който е закупил имота през 2010 година, е имал задължението да подаде декларация по член 14 от Закона за местните данъци и такси в двумесечен срок от придобиването на имота. Това дали се е случило? Той дали го е декларирал в местни данъци и такси по местонахождение на имота? Данъчната оценка, вижте кой е записан за собственик. Хайде, Алекс Улимса! Красимир. Георги Петраков. Петраков. Данъчната оценка е на името на продавача. Ето ги двемата задължения лица. На името на продавачите. Светлана и платен дан. Така, искам да разбера как са разбрали, че имота е продаден. Ако никой не знае, ако агенция по вписванията не знае, че имота е продаден, ако наследникът не знае, че имотът е продаден, ако нотариуса не знае, че имотът е продаден, как купувачът разбира, че имотът е продаден? Отиваш някъде, купил си го и има хора ли, кой плаща данъците на този имот? Да, това също е много интересен въпрос, защото очевидно ти като продаваш имот, като купуваш имот, отиваш до НАП и си вадиш едно удостоверение по член 87, което показва дали ти имаш публични задължения. Тоест, ако насякъде се води, че ти си собственик на този имот, ти трябва да плащаш данъци, защото ако не плащаш данъци, няма да може да си изкараш декларация по член 87. Много е странна тази ситуация. До 31 декември 2023 година. Остана да видя и справката чрез отдалечен достъп. Така. Това означава, че от представените ви документи, а те са от различни институции, веднъж от общината, местни данъци и такси,
Веднъж справката чрез отдалечен достъп агенции по вписваните и скицата от агенции по геодезия, картография и кадастър. Това са три различни институции. На трите различни места все излиза като собственик неговия баща и чрез удостоверение за наследници се легитимира той и неговата сестра. Това е инсейн. Това е безумно. Дъщеря на покойния. Което води до извода, че вие добре сте си свършили работата. Да. Сега, ето, ако искате тук да погледнете... В началото на епизода мислех, че става въпрос за някаква измама. Обаче тук очевидно става въпрос за така брутална дупка в бюрокрацията, че направо не мога да повярвам. Вие представяте ли си? Аз това не мога да си го представя. Това наистина е нещо, което не бива никога да се случва. Всички това, общината, кадастъра, нотариуса, агенция по вписванията, всичките тези хора трябва да гарантират, че това нещо не може да се случи и то въпреки това се случва някак. Смисъл, как? В началото наистина мислех, че става въпрос за някаква измама, обаче това е безумно. Явно продажбата преди 10 години е била гнила. Да, това, което казах, ети пари, ети имот. Обаче пък като са минали 10 години, ако човекът, който е купил имота, казвам купил, защото все още не знаем какво се случва, но ако човекът, който е купил имота, се е грижил за него, той трябва да го придобие по давност. Смисъл, и пак. Ако ти стопанисваш един имот 10 години и няма договор за найем или нещо такова, ти можеш да го придобиеш по давност. Няма никаква логика този човек да излиза собственик на този имот. След 5 години. Мисля, че е 10 години, Астроли. 10 години е придобиване на имот по давност. Не са ли 15 години? Чай да видя. Така, на първо място след изтичането на 5, съответно 10 години. Констативен нотариален акт. Значи са 10. Така, това означава, че ако лицето, което владее определен недвижим имот, почине след 8 години непрекъснато недобросъвестно владеене, неговите наследници ще придобият имота по давност след още 2 години. Окей, значи са 10 години. Да, точно така. На нас сега за дълба на един имот не искаха 8 години. Ясно. След 5 години при стопанисване. Окей, добре. Агенцията по вписване 30 август 2010 година. Това е нотариалният акт на господина. Нотариалният акт. Това е нотариалният акт, с който вашия баща приживе се е разпоредил с имуществото си. И въпросът, който трябва да отправим към агенция по вписванията, защо този акт не излиза в справката чрез отдалечен достъп. Точно. Между другото, обясних на адвоката. Аз в практиката си също съм имал случай на разминаване между отдалечен достъп и справка на място. 12 години работа, това втори случай се случва. Случва се понякога. Това е. Няма гаранция за страните. Искам обаче, човека се е познал и аз трябва да му платя разходите сега. Като се случва. Аз какво да правя? Да, това е много добър въпрос. Какво да прави купувачът? Какво да прави купувачът? Много съм озадачен. Трябва ли да го направя това нещо? Какво прави този човек в момента? Кой го яде в тази ситуация? Продавачът трябва да го яде. Буквално продавачът трябва да го яде. Мълчите, нищо не мога да кажете по случая. Ще платиш, да, точно така. Така, да. Ще платиш. Междувременно, вие сте си получили нотариалните такси? Да, разбира се. Издали сме си всички. Ето, аз би ги показвам. Смятате ли, че услугата е извършена качествено компетентно? Смятате. За която ви е заплатено? Определено сме. Еба си мамата. Адвокатите по закон са длъжни да имат застраховка за професионалните си действия. Вие също. В случая тази застраховка ще компенсира ли страните в нотариалното производство? Не мога да кажа. Мале, много дразнаща жена. Това ще кажа други органи. Въобще, ако се намери, че има вина, ние смятаме, че няма вина. Естествено, че така смятате. Вие видяхте всички писмени доказателства. Няма по какъв начин, ако някой не ни донесе документите, ние да проверим. Нашата справка, каквато ни е било задължение, сме си я направили. Надлежно и съвестно. 23 февруари се е случило това нещо. Значи да, 24-та година е заснето. Аз в началото реших, че се е случило, 23-та са заснели епизода, обаче са се водили дела и след изтичане на делата са излучили епизода. Ще продължим по следите на тази сделка. Аз се чуда друго. Продавачите как не знаят каква собственост имат и каква няма? Да, това наистина за мен нещата опират до това, че сделката 2010-та е била мега шано плано. Това са камъни в градината на Красимир. Как аз от всяка съм си извадил документи и на всяка да излиза моето име, ето, то съм виждал. Нали, и там се, да, и тя ми се обади жената и каза, ако трябваш. Имотът е... Да, имам имот там. Тя и кметицата ми каза. Вие при живе не общувате ли с баща ви? Аз даже не.
Чувствах много добре с него, обаче. Не знаехте ли какво се е случило преди 13 години? Вие преди 13 години не сте били невръстно дете. Преди 13 години не знам какво. Сега не мога да се спомня, обаче... Остави, толкова ли имоти много е имал? Да, много имоти. И вие сте изпуснали бройката и не сте се интересували кой имот е продаден. Ето го, наследствен милионер, как изглежда, чат? Чак, те ми казаха там кметицата и там и как ми казаха. Какъв е статута на придобити имот? Поземлен имот. Да, поземлен имот, там свършено. Упи! Земя в регулация, да. Това сте закупили вие, земя в регулация. По документ. А реално едно голямо нищо. И доста проблеми. Той мисли, че купува УПИ, там вече има къща, има хотел. Това, дето е играл Монополи, е наредил цялата карта отгоре. За какви проблеми, да? Госпожо нотариус, за да бъдем полезни и за зрителите, да дадете съвет как хората могат да се застраховат, за да се избегнат подобни ситуации. Минавайте през банка! Ме до извода, че винаги, колкото и да е сигурно всичко, че трябва да се извади физическо удостоверение за вещни тежести. От агенция по вписванията, удостоверение за вещни тежести. Въпреки, че повечето продавачи не искат да си натоварват разходите. То цялата работа опира до парите. И отиваме в агенция по вписванията. Здравейте. Е, това е лицето на един човек, който в тази секунда разбира, че е преван. Господин Минко Минков, добре заварили? Началник отдел местни данъци и такси към община Пазарджик. Точно така, да. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Тук съм с молба за справка. Дали в края на 2023 година сте издали... Благодаря ви. Сте издали... Дай едно кафе, шефе, почерпи малко тук, вадни бомбоните. Начина оценка на лице, което реално не е собственик. Визирам лицето... Красимир Петраков, точно така. Запознайте се с случая. Става въпрос за данъчна оценка, която... Този има експресивни очи, бих казал, чат. Изключително експресивен поглед има този човек. Смисъл, what the f*** is wrong with him? Е издаден на възоснова на декларирани данни и подадена декларация от това лице Красимир Петраков. Никога не съм виждал такива очи при живота си. Красимир Петраков е подал декларация по член 14 от закона за местни данъци такси и той... Той е предобрил. Има нещо нередно в изражението на този човек. Но да, аз ви казвам, много експресивен поглед. Впечатляващо. Се легитимира като собственик. Точно така. Легитимира се като собственик заедно с декларацията, съответно и актуална скица, която е на името на неговия наследодател. На неговия баща. На неговия баща, да. И... Вие не разбрахте ли, че 12 или 13 години по-късно има друг собственик на този имот? Във вашата база данни този факт не беше ли установен? Не, няма как да бъде установен. Разбрахме го в последствие, когато... Как така няма как да бъде установен? Дойдоха новия купувач и стария явно е станало ясно вече между тях. Тогава е станало ясно, като няма как ние в момента, тогава дори направихме пак справка дали може да се идентифицира обекта, т.е. случай имота, един празен парцел в село Синитево, но няма как да се идентифицира. Последните причини, първо за този имот при 10 години не е имал нито идентификатор, нито пък в селото там има посочен адрес. Майко, това чат е такъв частен, невероятен случай. Направо не мога да повярвам. Това е толкова инсейн, между другото, че се е случило. То си забрави сценария, ма човек, това е някакъв имот в някакво село, който няма адрес. Поне не е бил много пари. Ама колкото и пари да е, holy. Като му сложиш, е така 20 000 лева да е бил. Като му сложиш таксите, отида на 25 може би. Майко, мила, майчице. Дупка в бюрокрацията. Да,
Това е брутална дупка в бюрокрацията. Леле, дано институциите го видят това нещо и направят така, че това да не може да се случи повече. И най-вече, какво се случва? Чакайте сега. Значи, купувачът има нотариален акт. Купувачът наема строители и строителите построяват къща. И в някакъв момент е реалният собственик, който е закупил имота преди 13 години, минава от там да си види имота и вижда, че там има къща. Кво правим? Защото с къщата вече не са 25к, с къщата са 225к, примерно. Той си е негов имот. Не харесва къщата. Не я иска там. Кво правим? Нищо, ще пие една студена вода, какво да се прави? Те винаги хората са виновни, а не продавачите. Ма не, това е абсурд. Как ще пиеш студена вода? Ще има нотариален акт да се оправят нотариусите. Майко, мила майчице, това е безумие. Безумие. Да кажем за зрителите да разясним, че идентификатора това е съобразно ЕГН на имота. Точно така. При 10 години нямаше такива идентификатори и няма как системата да го засече по идентификатор. Те идентификатори са един код, трицифрено число, точка, трицифрено число, точка, трицифрено число, точка, трицифрено число, точка. И това ти показва. Област, община, там населено място и номер на имота по кадастър. Това е идентификатора на имота, ако не бъркам. Ще ми кажете ли дали съм прав? Това ли е идентификатора? Съд до дупка се обади на Зинедин Зидан. Да, окей, Томи, благодаря ти. Ти очевидно ги разбираш нещата. Това е идентификатора. Информационната система не е възможно и по адрес, тъй като повечето имоти по силата, включително на този конкретно, те не са декларирани. Индивидуализирани. Нямат и административен адрес. Точно по административен адрес. Пише само село Сините. Т.е. няма как да бъде засечен и сега да направим, нали, пак проба пред вас. Няма как да го идентифицира системата по този начин. Но, господин Минков, така се е стигнало и до парадокса едно лице, което не е собственик вече на този имот, да го продаде на друго лице, именно на Александър. Да, чудени сме как се е случило това нещо. Може би това е от повече от 16 години първия случай, който се случва. Как така, съответно, после нито съдята по вписване, нито нотариуса, как не са забелязали това нещо. Това е скандално. В началото наистина реших, че става въпрос за някаква измама, а той е такава брутална дупка в бюрокрацията. Бюрокрацията, която е създадена, за да не може да се случи това. При нас, примерно, ако не го идентифицирала системата, защо пък той е и се оказа, че и вписан този имот е бил продаден преди повече от 13 години някъде е бил продаден този имот от баща. Няколко държавни институции, независимо една от друга, са допуснали този пропуск. Да, защото явно пропуска е неуловим и е неуловим, защото това е такъв случай, който не е взет предвид, когато са измислени тия институции. Тука виновна е държавата. Заключението е, че тука виновна е държавата. Защото аз съм 99% сигурен, че продавачът не е знаел, че този имот не е негов. И е отишъл, всички са му казали, този имот е твой и той е решил да го продаде. Майко, мила, майчице! Ние при нас сме длъжни, когато някой декорира имот, да го обложим съгласно данъчно-осигурителния процесуален кодекс, включително когато не е бил деклариран и за 5 години назад. Каквато е давността. Но така е реално. Явно давността наистина е 5 години. Но на практика, вие сте събрали данък за един и същи имот от две лица. Да, и това е въпросът, който аз зададах, нали? Този човек как е продал имота? Очевидно си е изкарал 8-7, което означава, че ако имота се води на негово име, той му е плащал данъците. Обаче другия собственик също трябва да му е плащал данъците, защото иначе губи правото върху имота, собствеността върху имота. Красимир и от Тодор. На практика е така, защото няма как системата да го идентифицира. Единственият възможен начин е, ако тръгне примерно долу инспектора, който обработва декларацията, да го съпоставя всички останали подадени декларации, които са 80 и няколко хиляди. При нас това физически не е възможно да бъде. Еми да, ще няма... Майко! Извършено. И затова изненадващо, нали, се е получило подобно развитие на... При това положение данъка, който сте събрали за 5 години, ще бъде ли възстановен? Възстановяване, да, разбира се. Ма то данъка на УПИ-то сигурно е мега малък. За тя данъчната му оценка е примерно, естествено, ако става въпрос за декар, защото аз си представям, че става въпрос за някакво УПИ от порядъка на 600 000 квадратни метра. Това са обикновено имотите, които се търгуват, нали? Едва ли става въпрос за някакво УПИ 17 декара за фабрика или за някакъв хотелски комплекс или нещо такова. Холи! И последно, може ли да дадете някакъв съвет към зрителите,
как наистина да се... Минавайте през банка винаги, когато правите имотна сделка. Дори да имате кеша, минавайте през банка. Застраховат, когато купуват имот, за да не се стигне до подобна проблемна ситуация. Мисля, че са поискали удостоверение за тежести, нямаше да се стигне до тази ситуация. Или ако стария собственик беше отишъл в кадастъра и с нотариалния акт оповести, че е станал собственик и да си промени съответно данните там по скицата. А той това по принцип има време да го направи лайк 2 месеца след изповядване на сделката. Да може скицата да излезе на негово име. Аз съм майндфнат от този епизод. Аз съм тотално майндфнат от този епизод. Вау! А да видим какво ще каже следа. Да. За близо 1000 предавания най-накрая един адекватен правен спор, а не селски сеир. Майко! Аз съм скандализиран, че това нещо е възможно. Това е безумно нещо, чат. Няма значение съдебното решение, чат. Няма никакво значение от съдебното решение. В конкретно този случай няма никакво значение. Дай, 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 дай